Идва точки двама. Тук се намирате вие. Главният двуетажна сграда. Главният клас е някакъв вървяхна по пътя отляво да се намира. Аз не знам да стана заложен на много. Само тук искате да много да се заложи много. Вече направите някаква тактика, сигнала ще е стромба. Само бомбите носим до двете неща. Вие обезвреждате. Да. Вие ме пипате ли се. Намерите ли бомба, скот или каквото и да било, само може да го пазите. Не се спъвате, не го подриквате и така нататък. Не го местите. Или куфарите, или целта е да предотвратите те да съберат всички куфари. Но нямате право да местите, нали, спъвате нещо не се вижда. Нали, аз ще го... майката и така нататък. Нали, без такива изпълнения. Да не сме те маркирали, нали? Да. Сега ще бъде 16. Сигнала ще е с тромба. В момента, който е с тромба, стартирате. С вдигната ръка, като се ударят, признавайте си, за това спортите да ви станете по-добре. Ферплей. Ударът и ударен. Ударен! Силно, да. Те трябва да съберат Али хит. Те трябва да имат право да носят. Двама души от техните имат право да носят. Целта е да предотвратите, нали, те да си съберат компонентите и бомбата. Тоест, видите винаги маркирана бомбата, компонент, пазите ги тия неща. Ако, нали, съберат всичко, нали, заложи, ще имате сигнал, нали, ще се заложили и съответно, нали, ще тръгнете, нали, инженерите са само един право. А бомбата е само една, не може да двете неща. Не могат, да. Има два компонента и два колона. Да, така ли
Обид, обид!